Кристиян Даскалов и Русица Въртоник. Заповядайте. Добре дошли. Приятно в ми вечерието. Един ден ни дали от големия български празник, 24 май. Няма как да не обърнем внимание на една от основните теми, свързана именно с образованието. Да започнем от темата около промяната на начина на мислене, свързана с образованието, през призмата на развитието на дигиталния свят. Има ли такава промяна фундаментална, нещо като революция? Госпожо Батон. Според мен няма как да бъде по-различно от това да има промяна, защото света, в който живеем, е различен. Няма как да се учи по начин, който е бил преди 20 и 30 години. Дигиталната революция е на лице. Освен това, глобалният свят е на лице. И това, което е изключително необходимо, е не да се зазубрят, според мен, учебници. Значи базово ниво на грамотност трябва да има. Но умения за мислене, умения за адаптивност към променещите се ситуации, умения за учене през целия живот. Няма друг вариант за реализация в живота. Християне, така ли е? Ти като така основател на един проект Open Source University, който именно е базиран на интернет, въпреки че госпожа Въртоник, изпълнителен директор на фондация Инициатива за финансова грамотност с много онлайн курсови възможности за ползването на интернет, може ли това да бъде спряно? Защото по принцип може да има така, винаги промяната на статуквото изисква време, изисква усилия. Първо да започна от там, че онлайн и офлайн обучението, т.е. това, което е в мрежата, това, което сме свикнали да разглеждаме в класическа учебна среда, в една учебна зала, се размиват като понятия. Вече говорим за blended, иначе казано в навечерието на този светъл български празник, да използвам правилната българска дума, смесено обучение. Говорим за възможности ти да допълваш учебният материал с учене базирано на желанието ти за развитие на компетенции в свободна избрана от теб среда. Ако си човек, който се учи те нареченият lifelong learner на английски, на български терминът е ученик, учиш се през целия живот, ако си подобен учещ, то тогава ти можеш да избереш учебната среда. Ти си не непременно обвързан с дадено училище или с университет, а ти можеш да учиш на път за работата, по време на работа, след нея, докато си в самолета дори. И можеш да учиш в университет на много хиляди километри от теб. Разбира се, разбира се. И в този смисъл тези понятия се размиват. За мен това размиване е развитие в прогрес. В този смисъл аз не подкрепям тезата за една революция, която застрашава така, онова, което развива през вековете класическото образование, каквото го познаваме, няма кой и защо да се притеснява. За мен това е една еволюция, една итеративна еволюция и понеже все пак отново ние сме в навечерието на този светъл български празник, 24 май, деня на българската просвета, на славянската писменост и култура, да направя връзката. Създаването на славянската, на азбука, на глаголицата, на кирилицата, това са едни иновации, които са случили преди десетки векове. Ние нищо ново не сме открили. Това е един постоянен итеративен процес на развитие. Затова говоря за еволюция вместо революция. Ако тогава действащите бюрократи от страна на църквата, на Римокатолическата църква, някой се слушал в тях и е казал: абсурд, не може да се водат църковослуженията на езика на славяните, трябва да бъдете или на латински, или на гръцки. Ние тогава нямаше да имаме българска писменост. Ние нямаше да имаме писменост в целия славянски свят. Тъй, че ние трябва да разбираме промяната като нещо постоянно. Започва от 860 и някоя година, когато свети Константин Кирил философ и Методи създават глаголицата и продължава и днес. Конкретната промяна обаче в българското образование, вие намекнахте за различен подход, за да се научим да мислим, за финансовата грамотност, за много по-различен поглед и съдържание, отколкото до сега. Това възможно ли е? Очевадно трябва да стане. Очевадно е по-ефективен и ефикасен начин да научим младите хора да се развиват и да са успешни в живота от тук насетне. Но
как може да се промени под някаква форма начина на мислене и в крайна сметка правилата на играта, каквито са към момента, примерно в средното училище, въпреки че и в началното училище това, за което споделихте, е изключително важно. Всъщност, правят се много големи стъпки в тази насока. Аз това, което мога да дам като пример, е нещата, които ние разработваме. Един чудесен пример и за това, което колегата преди малко говори, е един нов проект наш за парите и други важни неща. Перфектното съчетание между онлайн и офлайн обучение, като идеята е да се акцентира върху мисленето, върху разбирането за това, че живота държиш в своите ръце, че си лично отговорен за сбъдване на мечтите си и за просперитета си. И всъщност, когато говорим за финанси, хората си мислят, че това е много скучна тема. Ние предлагаме... Тя може да е скучна, но е много важна. Тя е много важна, ама истината е, че ние се опитваме да направим много близка до хората чрез работилници, в които нещата се случват... Чрез игри, да. Чрез игри, но темите са, не са само бюджет или кредити. Напротив, ние говорим и за любовта, и за приятелството, и за това какво трябва да направиш, за да отидеш в чужбина. Нали, че не се купува любовта, нали не това? Ами дискусия има. И, примерно, сложна лихва, проста лихва, с купчина бомбони, демонстрация, как нараства. По този начин, освен това, във всички игри инкорпорирано, и то е абсолютно задължително, да се използват мобилни устройства. Но големия въпрос е, има ли стратегия в задължителните образователни програми подобни практики да влязат, да станат част? Имате ли комуникации, има ли чуваемост? Мисля, че да, има чуваемост и се върви натам. Само, че това не е революционен процес, това е еволюция. Няма как да стане от днес за утре. Да, но има разбиране, че всъщност младите хора трябва да излязат с житейски компетентности, не само с знания, които са академични, които трябва да съществуват. Няма как без тях. Но трябва да излязат и с житейски компетентности. Християна, оттам искам да те попитам за конкурентоспособността на българското образование. Миналата седмица коментирахме предимно висшето образование, свързано с това, че доста млади хора предпочитат чужбина да завършат и малко или много голяма част от тях остават там, където са завършили. По какъв начин това ли е пътят, по който българското образование да стане конкурентоспособно и да задържа българските деца и ученици и студенти, но защо не да привлича и чуждестранни в България? Може би трябва да започне с уточнението, че за добрата наука, защото сте коментирали висшето образование, и България ОНР прави един много силен форум на тема образование, за който мога да ви поздравя всяка година. Благодаря. За добрата наука няма разграничението и понятието чужбина, родина. Тъй като ако един научен продукт, било той в сферата на естествените науки, на техническите, на социалните, които често се пропускат, когато говорим за иновация, има силни социални иновации, пак се връщам, налагането на кирилицата е социална иновация с цел привличане на славяните в лоното на източната, на православната църква. Всички тези иновации, те могат да се случват на база на добри зародиши, като добри практики по места и няма нужда ние да чакаме те да покълнат насякъде, така че да ги подкрепим, за да се случи промяната. В този смисъл в България има прекрасни практики. Вие на подобни форуми ги коментирате, подобни разговори като днешния спомагат, но има редица конкурси. Един такъв е носители на просвета, който стартирах назад във времето през 2013-та. Четвърто издание ще се проведе само след дни. Много млади хора се опитват да промотират не това, което те научават, това, което те получават, това, което им се дава от техните учители в средното училище, в висшето образование. Връщам се на утрешният празник 24-ти, той е ден и на българската култура. Свързваме културните дейци с просветните такива. Така че, ако се даде възможност за подкрепа на тези добри практики, аз съм спокоен, че българското образование, че българската наука, без да се конкурират с световната, те ще се утвърдят и ще намерят своето място. И разбира се, мрежата е прекрасна среда. Преносител, трансмитер за тези добри практики. Да, и от двамата
усещам оптимизъм. Аз искам да, може би към края на нашия разговор, тези практики, тези иновации, сблъскват ли се с въпросът, свързан с сертифицирането? Имам идея, може ли да се създаде, то, че може, може, за една естествена конкуренция и за дори изграждането на институти, такъв като вашия, който да покаже едно много по-високо качество и млади хора, деца да се образоват там, а не в държавното образование. И оттам държавното образование да много по-ясно да си каже, трябва промяна и при нас. Моят отговор и към двамата. Позволите, е кратък и то е най-добрата форма на проверка на полученото, на даденото знание, на неговото качество. Разбира се, сертификацията е форма на заверка, но най-добрата форма е публичността, отвореността. Без значение кой издава сертификата, ако за този сертификат стои даден проект, дана компетентност, която може да се види на първия ден в новото работно място, а ако това нещо е видимо за всички и 100 очи го наблюдават критично вместо 2 или въобще без да се наблюдава, тогава всички притеснения отпадат. В момента имаме прекрасни научни трудове, които стоят затворени някъде в университетите. Само в УНСС всеки ден се обучават 300 млади хора, кандидат-докторанти, действащи докторанти. Ами тези хора, техните научни трудове, някой знае ли какво се случва с тях? Ако направим едни публични бази данни, в които те са достъпни, ако отворим, говорейки пък за култура, архивите, Златния фонд на БНР, на БНТ, ако всички тези неща ги направим достъпни за света, всеки може да влезе, да види какво стои за дадения продукт, да го критикува, да се възползва от това нещо, защото всяко нещо финансирано с публични средства трябва да е достояние на обществото, то тогава може да спим спокойно за поколение напред, за развитието на българската просвета. А образование, Б наука и за развитието на българската култура. Госпожо Вартоник, вашия коментар. И разбира се, втори въпрос, свързан с липсва ли цялостна стратегия за повишаване на финансовата грамотност у нас, конкретно, защото това е темата, по която определено вие сте един от най-дейните хора, които движат процесите, свързани с подобряването на тази насока. Относно сертифицирането, аз по-скоро ще се конкретизирам в областта на финансите и ресурсите в областта на финансовата грамотност, т.е. ресурсите, които помагат да се повиши. Да, има нужда от сертифициране, защото по един наш проект БГ карта на финансовата грамотност ние изработихме обширна база данни с абсолютно всички ресурси, съществуващи в страната. Но отделен е въпросът, дали тези ресурси са достатъчно, примерно, качествени или достатъчно обективни. Тоест, тук има място и трябва да се създаде, има такива идеи, да се създаде някаква форма на контрол или сертифициране, да. Или дори така точкуване го наречете на отделните ресурси. Да, защото аз примерно веднага се сещам, извинявам се, че ви прекъсвам, но когато много често чувам и от политици, трябва повече образование. Не, трябва повече качествено образование, защото двете са много, много различни неща. Действително и особено в области, които засягат до голяма степен и живота ни, и благосъстоянието ни, трябва да сме особено внимателни, така че това задължително има нужда. И по отношение на националната стратегия, ами не, все още няма такава, но пък има оптимизъм, че такава ще се направи. Създадена е всъщност и една работна група, партньорска мрежа от така над 40 организации участват, които работиме по този въпрос. Бе анализирано полето на финансовата грамотност. Откориха се едни липси, които са много интересни. То няма начин, когато се използва определен инструментариум, да не се отбележат белите полета или там, където е запълнено. Така че има място и надявам се, но то е политическо решение, надявам се, че в крайна сметка ще се задвижи машината, защото е важно. Нека така да завършим и от двамата, така, вие излъчвате страшно много позитивизъм, но разбира се и рационалност във вашите думи и вие с действията си показвате, че това е възможно. Християн Дъсков, основател на Open Source University, и Росица Вартоник, изпълнителен директор на Фондация Инициатива за финансова грамотност. Много ви благодаря и до нови срещи.